Лидерът на Атака Волен Сидеров не е подписал номинацията на Марияна Николова за вицепремиер. Това съобщи в кулоарите на парламента председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов. Той обясни, че министър-председателят е на заседание на правителството и е упълномощил с представителството в пленарната зала Красимир Каракачанов. Цветанов изрази надежда, че все пак депутатите от Атака ще подкрепят кандидатурата на Николова за поста вицепремиер. Само лидерите го подписал? Той е подписал ли го? Волен Сидеров не го е подписал. Как си го обяснявате? Убедително. Аз не коментирам вътрешно така взаимодействието между коалиционните партньори чрез медиите, а го правя с колегите, когато сме чекочили.